Отново са танцуващите за Василица и зеления прекрасен кавалет. Пламък в очите, онзи огън в гърдите, вече е студен. Дали ти знаеш колко мъка и горчива болка се пресичат в мен? Не ме докосва злани, ледени от студ. Както скрият днес тъгата, зато свиквата сълзата, самота пълзи сърцата и доспи съдно. Само за Василица и за нея и Чичо. Живи и здрави! Скрита се отронва и отлита, спира ни дъхът. Може би дошло е време, всеки трябва да поеме сам по своя път. С теб разбихме любовта ни, тя е белези брани, не ме докосвай злани, ледени от студ. Както скрият днес тъгата, усмивката, сълзата, самота пълзи в сърцата и доспи съдно. Sarhoșno sună, tu gianes, mi-s băcută, și-ai mudara mădușe. Uziman de kraținan, mange sarhoșno sună, tu gianes, mi-s băcută. Само миле, и шумиле,
Оркестър, ако обичате. И така, Донка, Ицо и семейство, първо казват добър вечер, най-вече на абитуриентите и на всички гости и родини, които са ги уважили. Искам да им пожелаят много здраве, много успехи и само хубави работи от сега насетне. И са приготвили една скромна сума от 500 лева. Аплодисменти! И другата среща да бъде на сватбата. И следващата им среща да бъде на сватбата. Един хубав кючек, като ги очакваме и тук на дансинга с абитуриентите. Колеги, най-хубавият е шампански кючек. Батица, добре дошъл с твоето семейство. Това няма да бъде последния подарък. Добре дошъл, настани се удобно. Желаем ти много весело настроение. Радваме се, че твоето семейство също уважиха абитуриентите. И неговата публика да бъдат живи и здрави. Една пара също и на оркестъра. Жоре, Мария, най-жапанската песен. Специално от Влади Христо Чолака поздравя абитуриенти и всички родини и приятели, които уважиха тези прекрасни деца. Нека да бъдат живи и здрави. Мария, хубава си, Мария. Мария, издава си, Мария.
И ние благодарим, живи и здрави. И светлина, не си отивай, не ме оставяй, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само си, съдостани си, не дей не ме буди, а подари ме и нежно целуни ме, да съм щастлив, поне сега. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, ти си отивай, не ме оставяй, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само си, съдостани си, не ме буди, а подари ме и нежно целуни ме, да съм щастлив, поне сега. Браво да танцуващите, супер сте. Айде нещо по-весело. Мираш, как боли от обич да ми мираш. Бога е пострашна и отлада, като гледам моя сега страда. Я се чуе. Драги весали. Здравейте ските видоекти, за техните гости на здраве. Той редовно имаме браво. И най-добрата фирма, нашата на Чакмаковие. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. И аз ще за витринта специално. Луиза Василица. Айде. За признаците тяхните приятели специално. Точни момчета са колегите, да не ги разправям за колешките. Учените ни са по-близки, а не и по-красиви са от всички лиски.